На Excel можеш да попиеш то, а? Дай ово за брате. Докажи, Буразеру, докажи. Дай да ти помогнем да го... Дай да го отворим. Дай. Ево, ево. То, то. Трепи. Тепай, Рмзо, тепай. Леле, леле. Оп, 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 оп. До край, до край. О, о, леле, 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 оп. Браво. Кажи нещо. Мрък! Каза не съм мрък! Чекай, добра ли е? Боже! Заебала век! А како си ти зовеш? Свечко. Не! Свечко бе! Син Драган бе! Син Драган!